Сънят е изключително важен за нашия хормонален баланс, защото през нощта се отделят необходимите хормони за възстановяването на тялото. Здравейте, аз съм доктор Веселина Добрева. В нашето забързано ежедневие много чест проблем е нарушенията в съня. Какво означава здрав и пълноценен сън? Когато се научим да си лягаме горе-долу по едно и също време и да ставаме по едно и също време, нашият циркаден ритъм на кортизола се секретира нормално. Какво означава това? Нормално, когато се събудим сутрин, кортизолът е в най-висока стойност и с течение на деня неговата секреция намалява, за да можем през нощта спокойно да си легнем, да се отпуснем и да заспим. Но в нашият забързан живот, при прием на много енергийни, кофеинови напитки, много задачи и интензивно натоварване от социалните мрежи, съответно този кортизол хронично се покачва и заспиването вечер е трудно. Когато се наруши съня, се получава така, че намалява се секрецията на мелатонин, който е най-силният антиоксидант в нашето тяло, повишават се инсулина и с него глада за сладки неща. Същевременно имаме нарушение и в хормони, които отговарят за масната тъкан и апетита, като лептинът спада, нямаме сигнал за това, че имаме мастен резерв, а грелинът се покачва, което е хормона на глада. Този хаос води до покачване на тегло и съответно нарушаване на хормоните в тялото. За да можем да го подарим това нещо, е важно 2 часа преди лягане да ядем последното си хранене, поне 30 минути минимум преди сън, да няма излагане на синя светлина, защото екраните, телефон, телевизор или компютър блокират с над 50% секрецията на хормона на съня.